Уважаеми дами и господа, колеги, сектор селско стопанство е един от най-чувствителните сектори на икономиката, който изисква да бъде постоянен ангажимент на държавата. През изминалите 4 години, вместо да се реализират стабилност и инвестиционна активност в отрасъла, поради получаване на финансови ресурси, основно по линията на Европейския съюз, сме свидетели на спад на производството на земеделски продукти, но за сметка на това цените се повишиха няколко пъти. В резултат на това вносът на продоволствени стоки непрекъснато се увеличава. Сектор животновътство отчита огромен срив, в същото време лавинообразно растат изискванията, които трябва да бъдат изпълнявани. Българската социалистическа партия постави на обсъждане своите ангажименти към отрасъла с ясното съзнание, че има много проблеми, но те трябва да се решават с всички възможни механизми за това. Усъвършенстване на нормативната база, създаване на държавни структури, които да работят с заетите в сектора, прозрачно и ефективно управление на европейските фондове, адекватно научно обслужване, повишаване качеството и потенциала на заетите в сектора с цел постигане на постоянна заетост, доходи и мотивация на техния труд. Основна цел е гарантиране на устойчиво развитие и реализиране на европейския модел на мултифункционално земеделие чрез програма за развитие на българското земеделие. Тази програма става още по-належаща поради новите реалности в новата аграрна политика, която е с ангажимент не само към активните фермери, но и към малките семейни стопанства. Възможността за подкрепа с европейски средства на отрасли, които изискват приоритет на развитие, изисква точен разчет на предимства, на активна финансова подкрепа за целия програмен период 2014-2020 година. Неведнъж е ставало въпрос за драстичния спад в производството на животинска продукция, на плодове и зеленчуци, за които страната има потенциал. За да се реализира тази политика, оценките и мерките трябва да са постоянно приложими и ефективни. Важна предпоставка за устойчиво развитие на приоритетните сектори е решаването на въпроса с напояването. Ангажиментът на държавата е да поддържа напоителните съоръжения, а на фермерите да се предостави възможност да получат финансиране на проекти за изграждане на напоителни полета. Високите цени на водата, които водят до невъзможност да се конкурираме в продукция, заливаща пазарите ни с евтини плодове и зеленчуци, е задължително да бъдат редуцирани до равнището на разходите за поддръжка на съоръженията. През изминалия програмен период на общата селско-стопанска политика по програмата за развитие на селските райони имаше възможността да стартира мярка 125, която даваше възможност да се субсидира изграждането на напоителни системи. Липсата на напояване, високите цени на водата ни лежиха от възможността да модернизираме сектора и възобновим продуктовото разнообразие от български стоки. Разнообразието в производството трябва да се подпомага по начин, по който производствените структури в земеделието ще постигнат устойчиво развитие. Фактът, че обръщаме на първо място на европейската база на развитие на сектора, не означава, че тази политика може да се приложи европейската, без да се създадат предпоставки за това. На първо място, ангажимент на БСП е да установи ред в поземлените отношения. Без активна държавна намеса е невъзможно да се въведе ред както в земеползването, така и защита на собствениците на земя. Промяната на правилата и изискванията към земеделските производители са ежегодни, което води до загуби на земеделски стопанства. Предлагаме създаването на агенция за земята, която да регулира поземлените отношения и създаде ясни правила в тях с подкрепа на държавата. Създаването на агенция за земята и актуализация на кадастъра е необходима стъпка за решаване на многобройните въпроси, свързани с земеползването. За подкрепа на земеделското производство ангажираме се с държавни помощи за слабите звена в сектора, производство на плодове и зеленчуци, отглеждане на животни. Подкрепа за кооперациите чрез промяна на досегашната политика. Подпомагане на дребните и средните производители чрез целево финансиране и въвеждане на таван върху субсидиите, плащани на една земеделска фирма. Ако не се лъжа така, мисля, че ще се въведе и европейски регламент, нали? Да. Благодаря ви. Защита на собствениците на земеделска земя, които да получават минимално гарантирана рента. Развитие на преработването на селско-стопански продукти и осигуряване на достъп до пазара на дребни и средни земеделски производители –
чрез инвестиции в общините. Благодаря ви за вниманието. Мисля, че се справих 5 минути. Имахме за 15 минути готовност, само в 5 не може да се зареди.